нищо ли ти свети по таблото? Чуваш ли ме? А номера къде остана предния? Прибрали го ти? Предния номер, нали ти го дадох? Къде е? Добре, викам да сме го служили нещо, да изпълнявал съм. Или мисля, че е там, нямаше нищо изкъртано там. Само пред пластмаски си е бата майка. Майната на пластмаски? Чупен на дърво беше не ти излезна. Аз мислех, че резервуара там нещо ще такова, ама ни резервуар, ни шлауки, всичко окей. А той трябваше да влие по вода и ще да го държи по вода. Щеше, ама в тези моменти ето път бърка се знаме. Али се го извадиме, това най-важно. Там майната му я парите, му я пенераз. Свещия си купи само. Али знаете, може да се ебе един път, ама за всеки проблем по-отделно. Нататъка как да го казали? Чак такава трагедия не е имало, да век би трябвало да излезнем без проблем. Лошото, че отдоле лед имаше. Той ако беше само зима, той ще да излезне. В лота почне да разтопен лед. Той затова цялата